Приключенията на хитър Петър. Гатанка. Хитър Петър и Настрадин Ходжа, щом се запознали, започнали да се разпитват един друг. Имаш ли братя, Петре? Попитал Ходжата. Имам един брат. Какво работи? Какво ли? Отговорил хитър Петър. Когато има вода, пие вино. Когато няма вино, пие вода. Настрадин го загледал и свил рамене. Не разбра ли? Попитал Петър. Нищо не можах да разбера. Поклатил глава Настрагин. Нали си Ходжа? Казват, всичко знаеш и лесно се досещаш. Вярно е, лесно се досещам. Но сега не можах да разбера какъв занаят има брат ти. Воденичар е, воденичар! Усмихнал се Петър. Но ще кажеш защо? Защото когато има вода, воденицата работи. Брат ми взема повече уем, има парички и вместо вода пие вино. А когато няма вода, няма работа, няма уем, няма парички, пие вода. Край.